BG Wake Up 2012, заповядайте на концерта ни. Сещаш се, нали? Сещаш се, нали? Аз съм Веско Маринов, дето не спи, потя се. Фристайл BG Wake Up 2012. Как да започна трака? Ходя по тъмните улици, отчаян за Бога. Търся какво търся и аз да знам, но мога аз да открия себе си и духовността, която повдига моето аз. Не искам да мисля грешно за вас, също моето его не искам да подхранвам с вашите лудости, с вашите грубости, с вашите хейтърски умения, които бяха възпроизведени от тази матрица, от тази програма, която всички иска да изтрива, защото земята иска да унищожи тази зла сила. Просто ми е толкова ужасно, когато виждам как тъмната материя обзема това наше място, тази планета. Искам просто да се чувствам нормално, а не силата да бъде такава, че мен да призовават с демоните да се снушават или просто те да се съвкопляват. Искат да използват тяхната материя, за да ги изгаврят. Те се хранят със страха на хората, те искат да превземат изцяло кораба, нашата тук малка планета. Не знам дали това не беше космическия кораб на тази планета, имаше грешка или просто бяхте се отдали на черния купнеж на дявола и на оня, който ходи с рогата. Не си мисли за трите шестици, за Сатурн и за тия дет немат цици, за травестити и за хубави женички, защото всички са промити. Отчаяни хора ходят без глави, не мога вече редя толкова много редове и никой не чува моите гласове. Какви гласове? Всички бяха повлияни от тези шибани бесове, от тази капиталистическа система, която вкара в главите на хората само как да търсят изгодата, как да убиват брат си, какво да правят с тия тарикати, които са на найси. Вашите мисли са толкова объркани, вие сте себични кучицинове, които са се забъркали с драконите и изобщо не ми пука дали ще ми уважавате трака или просто така ще ми викате мадафака, ти си най-тъпия, нищо не става от тебе, забъркал си се с страната или може би вярваш на глупости, защото главата ти е пълна с празни мисли или това беше самата същност и ти си изциклил. Истината е такава, не дей да вярваш на лъжите на нашата съвременна хуманистична, глобалистична система, която беше еднотипична. Тя ни контролира и ни зомбира и ни моделира как да живеем, как всеки се събира с най-тъпите и го удрят с секира по главата, докато кървите на масата ще ви отрежат пръстите, после ще ви мъчат и ще ви вкарат в фризер. Вие сте мърши, вие сте гнойни рани, вие сте пъпки. Обади се на баща ти, скри се у вас и се покажи там, където нямаше огледала, защото чрез огледалото идваше сенчесто тялото. Бягаш и ти няма цялото, губиш се в тъмната вселена, откраднаха душата ти малко бременена. Това беше фристайла. Хамстери жалки, много сте ми малки, обаче такива като вас са прости запалки. Тарикати, голями или малки, не ме интересуват, всички сте жалки, всички ще се спогуват. Войната започна в Сирия, после завърши с няколко атомни бомби, мърши, градове, хипопотами, мутирали твари, хора умряли. Това беше парчето за неизвестното, което очакваше нашето човечество, грешното хуманоидус, рептилус, анунакус. Аз съм този, който праща истината, но никой не я чува, а ти се молиш в твоята църква.